дух на страх. Не си приемал дух на страх, може се обърнеш към съседа си да му кажеш, не си приел дух на страх, а дух на сила, любов и самовладение. Да, ви трябва правда. Така. В името на Исус заповядвате си. Вие искате да бъдете свободни, нали? Ще страх вън от мен. Вън от мен. Те иска. Господи, освободи. И депресия, страх и депресия. Слава на Бога, слава на Бога. Ана, пиши да Бога, пиши да Бога, пиши. Песовете вярват и какво правят? Вярват. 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 Излез. Излез от нея. Излез от нея. Вън. Вън. Иди. Името на Исус. Вън. Остави го да излиза. И отстави го да излиза, не го спирай. Вън от нея. Бабара хурба, бабара шикара. Страха може ли да излезе? Да. Даже Божието Слово казва в Евреите 2 глава 14 и 15 стих, там нататък казва, че Той прие форма на човек, Исус, за да може чрез смъртта си да унищожи дявола, който имаше властта над смъртта, и за да пусне на свобода онези, които поради страхът от смъртта са били подложени на робство. Така че виждате, че страхът върви заедно с робството и върви заедно с тормоза. Който има страх е в робство и тормоз. Страх от човека слага примка. От всичко не страх. Дигнете ръце нагоре. Господи, освободи. Харба, баши, харба. Ела, святи душа, освободи. Слава, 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 слава. Където е Господния дух, там е свобода. Там е свобода. Където е Господния дух, там е свобода. Името на Исус вън. Страхът вън. Вън. Ще ме говори. Нека се разруши. Чародейство да се разруши. Чародейство. Чародейство да се разруши. Чародейство вън. Вън от нея. Капара, вън. Няма се притесняваш и срамуваш. Остави да бъдеш свободна. Христос по свобода в момента. Какво? Какво не можеш? За всичко имаш сила, че Соня, който те подкрепи. Чародейството да влезе заедно с страна. Дух на чародейство. Има нещо такова. Ти знаеш, че ще отричам всичко. Слава, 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 проклятие. Какво проклятие? Крали са си. А, карали са си. Проклинали са си. Добре.
пречиства това. От тези клетки, с които са се проклинали, пречиства сега. А, така. Значи проклинали са се в рода и вижте какви резултати има. В името на Исус нека се разрушат тия клетки. Амин. Излезе. Амин. Вън от нея.